Изпънати ли си? Готви си? Точно е по този начин трябва да вървиш нагоре. Вървиш напред, главата нагоре. И пускаш лоста по краката и си да изправиш. Ай, да. Давай. Да. Пусти ги сега долу. Ай, сега изпрати стане. Така. Да. Взимаш и захвърляш на рамо. Дигни го малко нагоре това рамо. Поддържаш дъмбела с него. С главата го подпираш. Няма страшно. И сега бързо краката и цялото тяло горе. Заключваме. Точно така. Видя ли?